Малко след 9:30 лимузина докара Whitesnake до сцената направо от хотела. След секунди последва истински взрив с парчето Bad Boys. Последваха само хитове, защото Софийският концерт бе част от световното им турне по повод 25 годишнината на групата и актуалният им сборен албум. В официалният сетлист на Whitesnake фигурираше само една песен за бис – Here I Go Again. Но в София на бис чухме и баладата Soldier of Fortune, също така и непланираната Judgment Day и накрая големият финал – Here I Go Again. Дейвид Кавърдейл отказа да разговаря с журналисти по време на цялото турне, а турменеджерът обясни, че той просто си пази гласа. Ние обаче успяхме да си поприказваме с почти всички музиканти от групата малко по-рано през деня по време на саундчека. Hey you guys, this is Doug Aldrich from Whitesnake and you're watching Cratchit Tao. Yeah! Разкажи ни за музикалните си влияния и как се стигна до поканата от Whitesnake. Повлиян съм най-вече от старите английски банди, като Zeppelin, Cream, също Джими Хендрикс, Джеф Бек и други подобни неща. След това се запалих по Deep Purple, където за пръв път чух Дейвид. Той има невероятно плътен глас. Миналата година той ми се обади, каза, че ще прави турне по повод 25 годишнината на Whitesnake и ме покани в групата. Това беше супер, защото моят стил на свирене много подхожда на музиката на Whitesnake. Много се радвам, че сега съм тук, в България. Тук е много хубаво. Свирил си и в групата на Рони Джеймс Дио. Рони е велик. Един от най-великите певци в рока. Същото се отнася и за Дейвид, така че аз съм голям късметлия, защото съм работил и с двамата. С Рони все още сме добри приятели. Въпреки че в момента аз съм изцяло отдаден на Whitesnake. Какво мислиш за навлизането на електрониката в рока? Процес, който започна преди доста време и сега се счита за нещо нормално. Аз съм от старата школа. Все още използвам кабел за китарата си. Имам собствени виждания за звук. Малко електроника от време на време е окей, но аз обичам по-органичното звучене, по-истинското.
Иначе, когато пишеш песни и правиш демозаписи, е много удобно да имаш дръм машина и да можеш да програмираш партии на кейборд, за да си запишеш идеите. Защото обикновено човек пише сам или с още един-двама души. Рядко с цялата група. Но когато вече записваме, обичам истински барабани, китари и всичко останало. Hi, this is Timothy Drury and you're watching Crecetallo. Смяташ ли, че пианистът в една хард-рок група остава на заден план в сравнение с певеца и китаристите, например? Ами да. Никой не обръща внимание на пианиста. Как може това? Трябва да се промени. Дразни ли те? Не. Достатъчно хубаво е, че прибавям нещо от себе си към звученето на тази група. Да си на кейборд е малко неблагодарна работа, но ако ме нямаше, щяхте да усетите липсата ми, защото аз придавам цвят на музиката. Но все пак това си е китарна рок-банда, така че е нормално да не се набляга на кейборда. Но това не ме притеснява, прекарвам си доста добре. По едно време наистина не беше много модерно да има кейборд в рок-група. Няма проблеми, аз харесвам и такива групи. Израснал съм след Зеплин, а те не използваха много кейборд. Дейвид обаче работи в съвсем различен жанр. Музиката му не е само хард-рок, а е по-съдържателна. В нея има и много поп-елементи. Затова е необходим и кейборд. Свирил си и с други легенди, като Eagles. Да, беше фантастично. Всички знаят песните им, така че навсякъде по света свирахме пред огромна публика. Това също беше малко неблагодарна работа, защото те петимата бяха най-отпред, а ние другите седяхме на по-заден план. Затова не знам дали много хора изобщо са ни видяли, но въпреки това беше страхотно преживяване и голямо забавление. С Whitesnake е по-различно, още по-весело е. Кои от новите групи харесваш? Слушам много различни неща. Харесвам и Evanescence, и то много. Също Limp Bizkit. Слушам и класическа музика, филмова музика, рап, опера, всичко, до което мога да се докопам. В момента музикалният бизнес е в странно състояние, но въпреки това излизат някои хубави неща. Все още има изобретателни хора. Кое е първото нещо, за което се сещаш, когато чуеш думата България? Bulgaria? Feta. Feta. Защото винаги, когато съм си вкъщи, си купувам българско фета, а не гръцко. Българското е по-маслено и ми харесва повече. Yo, folks, you're watching Crecetau. My name is Marco Mendoza. Здравейте, аз съм Марко Мендоса, свиря в Whitesnake на Дейвид Ковърдейл и това е най-добрият състав, който групата някога е имала. Непременно трябва да дойдете да ни гледате, ако не до вечера, тогава следващият път. Как се чувстваш, когато излизаш на сцената и до теб е легендата Ковърдейл? Бих казал, че е истинско удоволствие и понякога не мога да повярвам. Познавам DC, така наричаме Дейвид, познавам го от 96-та година. Тогава записвахме заедно и щяхме да правим турне, но то бе отложено поради семейни причини. Той е прекрасен човек. Наистина мисля така. Той е изцяло отдаден на музиката. И вярва в нея 100%. Вярва в силата на музиката. Това ми харесва, защото и аз съм същия. Свирил си с Тед Наджент. Ходихте ли на лов заедно? Да, аз съм ловец от малък. Баща ми ме водеше на лов. Работя с Тед от 3 години. Имаме ново DVD и нов албум, който излиза чрез компанията SPV. С Тед сме ходили на лов за елени и глигани. Миналият декември ударихме два елена. Дори в момента имам еленско месо и месо от глиган в моя фризер. Антракс идва тук утре. Да, знам. Ти харесваш ли ги? Велика група. Много са яки. Как да не уважаваш група, която свири от толкова време? Имат страхотни парчета, пълни с енергия, свирят жестоко. Свалям шапка на всяка група, която успее да съществува толкова дълго време. Няма как да не ги уважаваш. Жалко, че не ги познавам по-добре, не съм имал това удоволствие, но пътищата ни ще се пресекат все някъде. Много яка банда. Непременно трябва да отидете на концерта им, но първо елате на нашия. You're watching Crecetau on TV. Thank you.
На велики барабанисти като теб често е задавам въпроса какво е необходимо да притежава един барабанист, за да стане добър. Ние ще те попитаме какво е необходимо да не притежава един барабанист, за да стане велик. Не знам дали аз съм велик барабанист, но там, където не трябва да си слаб, чувството за ритъм. Ако не си много ритмичен, няма да те спаси това, че, например, си бърз или ефектен, или пък, че правиш много брейкове. Най-важното е да си ритмичен, поне ако искаш да си успешен барабанист. Как би сравнил рок-н-рол начина на живот от 80-те, когато той беше доста див, с този през 90-те и в сегашно време? Начина на живот? Ами аз винаги съм бил много скучен, грижа се за здравето си и рядко съм взимал наркотици. Не мисля, че начинът на живот се е променил много. По-скоро музикалните стилове се променят. Повечето сериозни музиканти имат еднакво отношение към това, независимо от кое поколение са. Кои барабанисти харесваш в момента? Мисля, че Кери от Тул е много добър барабанист. Има и някои хора, които свирят отдавна, но чак сега станаха известни. Такъв е Дин Кастраново. Той е много добър. Изобщо има много големи зверове. Кои бяха най-любимите ти моменти? Сози. Сози ли? Ами най-хубаво беше, когато Ранди свиреше в групата. С Ранди имахме много приятни мигове. Когато свириш с такъв човек, това те предизвиква да дадеш най-доброто от себе си. Такива хора те вдъхновяват и вдигат нивото ти. Това беше най-хубавото от времето ми с Ози, това, че свирех с Ранди.